Благодаря на всички, които участваха в тази среща и най-вече за организацията, която направихме, за да можем наистина да почнем да си и говорим и кореспондираме в един нормален диалог. Това е основната цел на всички тези срещи, които се надявам да продължат и да бъдат наистина постоянни, защото и съдийската комисия, и аз лично, и доколкото виждам и треньорите, са хората, които смятаме, най-вече не забравяйки федерацията, която като... продължи този диалог и наистина да се опитаме да станем по-добри. Как може да станем по-добри? Разбира се, само когато се кореспондираме, обменяме идеи, създаваме точните правила и се опитаме да ги следваме и си караме тези, които трябва да ги следват, Няколко административни, само преди да почнем, ще помоля особено тези, които са панелисти, т.е. треньорите и съдийската комисия, да си махнат, да си unmute микрофона. Ето, виждам Любо Киров, аз също мога да го правя, но ще ми отнеме време да следя кой си включва и изключва. Реално погледнато, тъй като съм подготвил доста критерии да преминем за това кратко време, а пък и вие сте заети, със сигурност след това имате тренировъчен процес, ще се опитам да се събереме в тези два часа, които са определени. Не искам и да пропускам през материала, защото искам да бъде разбран и всичко да, особено съгласно критериите и правилата, за да можете да ги преподавате правилно и да ги имплементирате в състезателите. Освен това, но докъдето стигнем, ако не стигнем до края, ще определим друга среща, ако трябва, но предпочитам по този вариант да ги преминем всичките. И това са първоначалните. След края на сезона, най-вече преди началото на сезона, задължително да направим още един такъв семинар. Средата на сезона, преди плейофите, така че в годината има една поредица от серии, официална, говориме, в която да сложим точните критерии, да се знаят и от съди, и от треньори. Защото наистина до някаква степен се прави, че ние правиме този обучителен процес, който е постоянен със съдийския състав. Те се опитват да го имплементират на терена, но в много от случаите остават неразбрани. Ако някой след всеки критерий, надявам се да остане време, предвидил съм по около 15-20 минути за всеки един от критериите, да остане време, за да може да имаме един-два въпроса. Въпросите могат тези, които участват, не са панелисти, могат да ги задават чрез чат системата. А пък тези, които са панелисти, могат, има една иконка Raise Hand, може да дигнете или пък да включите микрофона си и да зададете въпроса. Изцяло съм отворен. Ако даже не успеем да отговорим на някои от критериите, може да продължим и след 4 часа за допълнително. Ами да почваме, доколкото можем и да стигнем. Първият критерий. Само извинявай, Оглине, просто 2 часа няма шанс как да мога да стоя, защото аз имам да пътувам. Така че ако напусна, да знаеш, че просто няма как да стоя. Да, благодаря за този въпрос. Разбира се, не е необходимо всеки да. Ако може през телефона да влезе, ще влезе. Да, може също и през телефона да продължиш да го слушаш, също може през телефона. А само три клуба ли сме на лице? Също въпрос. Хубав, още не съм видял кои са на лице. Че така ми се струва. Балкан Ботевград виждам, че е тук. Рилски, Сандра, Перое. Да, това са трите клуба. Ми, Сандра, ще те помоля да видиш другите клубове, какъв е проблема с влизането. И за да могат... И Плевен са тук, Божидар Георев е вътре, Димитър Ангелов е вътре. Аха, на се не излизат като това, окей. Те може да са влезли като атендис. Да, да, да. Участници. И нямат такова. Добре, ами Сандра, ако можеш да видиш дали имат някои проблеми, мисля, че Ямбол имаха някакви проблеми вчера, дали днес са отстранени.
и да им подадеш, ако не този линк, който е към тях, линк, който е за другите участници също. Има все още време. А който има някаква работа, разбира се, не може да ви задължим тук да бъдете 2 часа, всеки си е планирал нещо, може да напусне срещата. Всичките тези критерии ще бъдат направени на отделни видеа, а заради това и се снима, записва се тази среща. И това, което си говорим тук, ще бъде публикувано на страницата на www.basketball-e-learning.basketball.bg. Така че там също ще могат да се намерят и след това да се прослушат. Това не исках да го казвам, за да не стана на всички да напуснат и да кажат, аха, добре, тогава ще го слушаме онлайн. Но нека да почваме с критериите. Първият критерий, който искам да разгледаме, е крачките. Този критерий не че е нов, той е от 2018 година, го промениха най-вече в динамика, но искам да го преминем и да видим няколко примера, за да нямаме повече проблеми. За съжаление, не мога да кажа, че и от съдийска гледна точка сме го изчистили, особено динамика, но това, което най-много се държи в този критерий в ФИБА, между другото отварям още една скоба, всичко, което казвам, това е също материалите са от ФИБА. Направени са материалите за тази лекция от мене, но с помощта също да спомена и с Венцислав Великов, Мартин Корозов и Владимир Цеков, които са, знаете, международни съдии, водещи съдии, бивш международен съдия и водещ съдия, председател на съдийска комисия и така нататък. Така че това е общо мнение, не е само мое, но най-вече искам да накажа, че това са критериите, които се опитваме да наложиме от ФИБА, а не да има локални, национални или някакви други критерии. Георги Глушков също ще се включи, той най-вече в играта на нисък пост ще се включи, защото е и най-опитен в това. Но да се върнем на темата. Грешката крачки, неразрешено движение на един или двата, няма да се спирам на какво е крачки, всеки един от вас много добре го знае, но искам да ги разделиме на две, в статика и в динамика. Реално погледнато в статика нямаме никаква промяна в правилото и това е правилото, което го знаем от десетилетия. Когато единия крак се вдигне, другия става пивотиращ, за да започне дрипъл, пивотиращия крак не трябва да се повдига преди топката да напуснала ръката или ръцете на състезателя. Това е основният елемент, в който срещаме понякога път неразбиране, но може да го повдигне, но трябва, може да подскочи пивотиращия си крак, но нито един крак не може да се върне на пода отново преди топката да напуснала ръката или ръцете му, т.е. може да подаде или да стреля. И веднага първия пример. В момента, когато единия крак се вдигне, другия крак става пивотиращ, повече от ясно е и това. Ето в този момент вече трябва да има крачки, защото е повдигната и е започнал. За да започне дрибъл, пивотиращия крак не трябва да се повдига преди топката да е напуснала ръката или ръцете му. За съжаление, видеото, тъй като е онлайн, малко ще насича. Ако трябва, ще го даваме и... А не е ли пилотиращия крак не да трябва да се повдига, да не се е отлепил от земята? Защото той преди да почне дрибъла. Да. Ако повдигнеш ли го, трябва да пуснеш топката или да стреляш или да подадеш. Ето, т.е. точно това е пример. За да почне дрибъл, пилотиращия крак не трябва да се повдига преди топката да е напуснала ръката или ръцете на състезателя. Мисля, че вече... Оп, извинете. Смяна на пилотиращия крак, ясно. За да подаде или стреля, състезателят може да повдига, но нито един крак не може да се върне на пода отново преди топката да напусне ръцете. Нека да изгледаме и видеото. Ето за това движение говорим.
може да повдигне пивотиращия крак, но трябва да напусне топката ръцете, т.е. няма право вече на дрибъл. Десният крак е пивотиращ, вижда се, след което прави пивот, левия крак с другия крак се вдига, вдига пивотиращия, в този момент вече трябва да стреля или да подаде топката. Мисля, че е повече от ясни. Малко по-различно е положението, когато е в динамика. В динамика имам предвид, когато състезателът дриблира или когато подава, когато получава топката в движение. Ако след получаване на топката, тук са много случаи, ще се опитаме да преминем и през тях, състезателът трябва да се освободи от нея да започне дрибъл, това трябва да стане преди да направи втората крачка, но внимавайте след малко, да сега не коментирайте още. Първата крачка започва, когато единия крак или двата крака докоснат пода, след като установи контролна топката. Втората крачка започва след първата крачка, когато другия докосне, разбира се, и двата докоснат. Ако състезател спира на първата си крачка, след като двата му крака са били на пода, или и двата му крака докоснат пода едновременно, той може да използва който да е крак за пилотираш, нормално с два крака приземяване, ако не е еднотактово или т.е. в случая двутактово спиране. Ако след това той отскочи от двата си крака, нито един крак не трябва да докосва топката, преди топката да докосна ръката и ръцете. Ако се приземи или докосне пода с един крак, то само този крак може да бъде използван за пивотираш. Ако играч отскочи от един крак при първа крачка, то той може да се приземи с двата си крака едновременно, но при тази ситуация не може да използва нито един от двата си крака за пивотираш. Или ако един или двата крака се удалят от пода, то нито един от тях не може да косне пода преди топката да напусне ръката. Ако и двата крака са във въздуха и състезателят се приземи на двата си крака, то в момента, в който единия крак се вдигне, то разбира се, другия крак се счита за пивотираш. Нека да преминем и през примерите. И последният пример беше, че няма право два пъти един и същи крак да докосне. Тоест, ако получи топката, създателът трябва да се освободи от топката, да започне дрибъл преди да направи втората си крачка. Внимавайте, много интересен е този клип, защото имаме при получаване, имаме втори път при получаване и завършване. Реално погледнато, по старите правила и двата случая трябваше да бъдат крачки. Но тук ето е тази крачка 0, т.е. в този момент на получаването на топката вече имаме крачка 0. Следващата крачка се счита за първа и след това вече трябва да стартираме дрибъла преди да направим втората си крачка. Ако направим втората, трябва да се освободим. Ето е втората крачка. Докато в следващия случай, при който състезателът получава топката, имаме вече нулевата крачка, която говорихме преди малко. И тук вече имаме първа крачка, имаме и втора крачка, при която състезателът, разликата от предния пример, в който имахме, трябва да се освободи, може и да стреля. Реално погледнато, преди 4 години това бяха крачки. Сега вече не са крачки. Състезател, който хваща топката, когато е движение или при завършване на дрибъла, може да направи две крачки преди да спре, подаде пас или стреля топката. Това, за което говорим, 0, 1, 2 и съответно имаме 0, първа крачка, втора крачка и съответно освобождаване от топката или пас или стрелба към кош. Това вече горе-долу мисля, че се изчисти. Състезател, който хваща топката, когато е движение, състезател, който хваща топката, когато е движение или при завършване на дрибъла, може съответно да направи две крачки преди да спре, подаде пас или изстреля топката. Ето го по същия начин. Нулевата крачка с дрибъла, първа, втора и съответно може да подаде или стреля, в този случай състезателът подава. Състезател, който хваща топката, когато е в движение или при завършване на дрибъла, може да направи две крачки преди да спре, подаде, същия още един път
пример за такъв, при който сега игнорирайте се от лекото приплъзване на крака, на пивотиращия крак в крачка 0, но ето това е движението, което преди не беше позволено, а сега вече може да се направи и втора крачка. Много е удобно за централните нападатели, особено, които играят в подкошието и се получават доста хубави и атрактивни кошове. Точно заради това е направено. Реално погледното е взето правилото от NBA. Ето го и това, за което много трябва да внимаваме. Дали следващия крак ще бъде същия, който е отскочен, или въпреки, че изглежда като нелегално движение, това не е грешка крачки, тъй като това е двуетапно движение, използващо различен крак, за да се приземи. И както вече казахме, от 2017 година вече е разрешен. За разлика от следващото видео, при което мисля, че вече това вече е ясно на всички. Тази крачка, която реално погледнато никога не е била разрешена, но може би преди почнахме да обръщаме внимание повече преди 4 години и мисля, че вече большинството от състезатели, а пък и треньори вече не я преподават, т.е. стъпване на един и същи крак, това са задължително крачки. Тук при съдиите е точно тази трудност. По някой път състезателите след първата крачка правят с двата крака спиране едновременно, но дали първия крак, т.е. от който са откочили, е докоснал пода и след това другия крак, вече е строго индивидуално и тук се получават доста спорни ситуации. Заради това е работа на съдиите, точно това да оценят дали наистина са двата крака, отскочене от два крака дали имаме, т.е. след първа крачка може да отскочи от двата крака, или да имаме това ляв-ляв или десен-десен, съответно крачките, които се правят. Ми звъни, но точно този момент не е удобен. Нека да разгледаме няколко клипа и от нашето първенство. Да, това е една интересна ситуация, в която аз преди да кажа мнение, ще направя опит да направим един пол с вас. Да гласувате дали има крачки или няма крачки. Не повече от 30 секунди ще бъде отворен. Клипа, който видяхте, аз ще се опитам пак да го пусна. Така. Има ли крачки или няма крачки? Набърличко, да, не. Отговорете да, не на бързо, за да не губиме време. Минаваш много на си, че ние не можем да преценим изобщо какво става. Да, малко е накъсано. Не се вижда добре, от видеото е накъсано и не праста много да преценят. Добре, разбрах. Въпросът беше да гласуваме и да свикнем и с тази система. Ами, тук е интересната ситуация, в тази ситуация е, че двамата състезатели в момента, ето в този момент, ще се опитам да го стопирам, реално погледнато, когато се приземява състезателът, синия състезател, топката... извинете. В този момент и на двамата състезатели е върху топката ръцете, т.е. това не са крачки, а спорна топка, тъй като при падането на състезателя вече имаме двама състезатели, държат топката, се приема в този случай. Това беше интересното на този случай, заради това и съм го дал. Това е... случай, в който е ясно.
който ясно в случая, в който дигането на пивотиращия крак, ето, крачки. Също клип, който за съжаление, не се вижда много добре на видеята. Се вижда много добре и аз. Да, аз го наблюдавам на другия монитор. Надявам се само този клип да се види, в който може много добре да се види ето това движение. Надявам, ще го оставя малко по-дълго, за да може да. Орлина, извинявай, че те прекъсвам. Ако пускаш видеята отделно, а не така през лекцията, няма ли да е по-добре? Мисля, че не, защото връзката е една и съща. Сега ще пробвам този. Да видя, но... Нека да пробвам, както ти казваш. Дай, сега докато го намеря. Май беше най-горе този клип. Да, я да видим дали по-добре се вижда. Мисля, че не. Мисля, че е същото. Въпросът в този клип е много добре усвоено правилото за крачки от младия състезател, в който имаме обръщане, спиране, една, както по правилото, пивот, отскачане от пивота и виждате как с една допълнителна крачка от фала може да се стигне директно до коша, а това е нисък състезател. Представете си го в... От тази гледна точка е добре това правило наистина да бъде усвоено още от младите състезатели, за да може да се прилага на практика. Ще се върна към презентационната форма. Ясно е, че едно и също. Ами това успяхме горе-долу да преминем крачки. Аз предлагам да преминем.